Здравейте! Започва предаването "Говорят можещите". В тези минути ще ви представям професионалистите. Хората, които са доказали със своя опит своите качества. В навечерието обаче сме на изборите и естествено е да обърнем внимание на политическата тема. Затова ми е много приятно, че гост днес в "Говорят можещите" ще бъде адвокат Борис Лозанов, един от кандидатите за кмет на град Пловдив, заместник-председател на НДСВ и баща на 3 деца. Здравейте! Здравейте! Ще поговорим и в личен план, и в професионален. Естествено ще стигнем и до политиката, но преди това искам да запозная нашите зрители с вашата личност и най-вече с това, че имате филологическо, журналистическо и юридическо образование. Кой сте вие, адвокат Лозанов? Всъщност, това, което описахте, е абсолютната истина. Животът е интересен и през цялото време търсим себе си. Така се случи и при мен. Завърших първо филология, която беше много интересно следване. Няколко езика, интересни колеги. Разчитайки на това, че преподавателската дейност, която се упражнява след като се завърши филология, ще е начинът ми на живот. Впоследствие обаче, предвид интересите ми, завърших и журналистика, нещо, което също в същия университет, Пловдивския. Всъщност вие сте възпитаник на Пловдивския университет. Абсолютно, да. И всичките си образования съм завършил в Пловдив, живял съм в Пловдив и съм постигнал всичко именно в Пловдив и мисля да продължа да го правя. Искам да ви върна към тези години на филолог и студент по филология. Какво ви даде филологията за това, което правите днес? Всъщност, разликата между филологията и правото е, че в единия случай с много думи се казват малко неща, а докато в правото с малко думи трябва да се кажат много неща. Всъщност, това е основната ценност, която, комбинирайки двете образования, ме изгради като личност, каквато съм в момента. Били сте и журналист? В кой период се случи това и къде? Да, имам опит в единствения писмен вестник в Пловдив. Работих като международен редактор близо 2 години. Започнах работа там, тъй като първо съм завършил специалност репортер и уредник в печата, второ владея няколко езика и затова и списвах страницата, която се отнасяше за международните новини. Кой е този вестник? Казахте единствения писмен вестник. В момента. Ще ви се обидят другите вестници. В тези времена наистина бяха повече. Вестник Марица. Вестник Марица. Поздрави за колегите от Вестник Марица. Абсолютно. Не ви беше достатъчно ли? Защо сменихте професията на журналиста с професията на юрист? Всъщност, свободата на словото в България е нещо, което може да бъде видяно от позицията на журналиста и от позицията на гражданина. От позицията на журналист аз видях, че мога да получа по-голям израз на това, което виждам за живота и това, което искам да направя като юрист. Затова реших да променя изцяло амплоато си и сам да мога да определям това какво следва да правя и кое е важно за мен. Когато завършвахте филология, смятахте ли същото, че ви трябва още, за да преминете към следващите си образование? Всъщност, не бих казал. Аз много се радвах на своите постижения в филологията и искрено вярвах, че това, както ви казах по-рано, ще е моя живот. Но практиката показа нещо различно. Понеже няма да скрия, че аз ви познавам отдавна, ще ви провокирам с един въпрос. Помните ли своята дипломна работа в рамките на вашата филология?
Помня отлично, аз отделих половин година от живота си, за да я напиша. Кой беше вашия научен ръководител? Светозар Игов, известният поет и писател. Много съм благодарен на него за това, което ми даде и за това, че пое тази отговорност с млад човек като мене да работи, тъй като за него също тази работа костваше и време и усилие. Светъл път на Светозар Игов, който ни напусна наистина преди няколко дни. Но аз имах честта да го познавам и той ще остане в нашите спомени, очевидно общи такива, с целият този такт и усет към думите, към езика, които бяха неговата голяма сила. Неговата голяма сила. Много ми е интересно как стана това преобръщане във вас от филолог и журналист да станеш юрист. Лесен ли е този път? Сигурен съм, че много зрители се чудят дали въобще е възможно. Ето, че вие сте го направили. Нашата история познава по-скоро обратния подход. По времето на войните, преди социалистическата епоха, имаме много примери, в които адвокати и юристи са ставали писатели. Сегашната ситуация и силното ми чувство за справедливост всъщност определиха именно тази подредба. Някой би се пошегувал, че когато бях прият в филология и реших да следвам филология, е било заради това, че съм искал да отложа казармата, която в тези години беше много популярна. За коя година говорим? Значи, говорим за 95-2000 година. Да. Но всъщност не беше така. Аз винаги съм искал да съм юрист, колкото и противоречиво да звучи, но възможността да уча филология и това, което се откри пред мен още в първия семестър, всъщност ме грабна и ме накара да довърша цялото следване. Не крия, че имах възможност да премина към правото още тогава, но открих неща, които и светове, които може би заради годините ми, когато съм бил ученик, не съм имал възможност да осъзная и да открия по този начин, с този поглед и с този житейски опит, който имах тогава като студент. Да ви кажа, в моята предварителна подготовка за днешната ни среща, аз говорих с ваши преподаватели от юридическия факултет и те ми споделиха, че вие сте завършил по-бързо от останалите студенти. Аз разбрах как е станало, но просто ми е интересно от вашия разказ. Как така завършихте за 4 години образование, което трябва да бъде 5 годишно? Това някакви връзки ли използвахте ли? Как беше? Всъщност връзките при мен за щастие съм само на обувките. Гордея се с всеки свой успех. Действително беше риск. Всички ми повтаряха, че ще се проваля, че малко хора са опитвали и винаги е имало някакъв резултат, който не е благоприятен. Мобилизирах се и реших, че 2 години мога да ги покрия едновременно. Не крия, че имах приятели в моя курс, които повториха същото и заедно, екипно, успявахме да се подготвим и по този начин всички успяхме. Тоест, вие сте били силна група студенти, бъдещи юристи, които заедно сте завършили 2 години за една. Сте взели 2 години за една. Да. Това наистина не мисля, че се случва много често. Да, и аз никога не съм бил бележкар, но всъщност и успехите не бяха добри. Добре, завършихте по-бързо, но затова пък и може би по-качествено, тъй като очевидно за да завършите за 1 година 2 учебни години в юридическия факултет, това са много усилия и навлизане обаче в юридическата материя. Какво се случи след това? Как се разви вашия професионален път? След като завърших юридическото си образование, да. Това не имате предвид. Всъщност, като всеки млад човек в държавата, аз се изправих пред реалността. Млад човек, без опит по специалността, искаш да работи по тази специалност. Да припомним работодателите какво искат. Млади хора с опит.
обаче. Млади хора с опит, да, и по възможност... С 10 годишен опит. Абсолютно. И по възможност да е за много по-малко пари, отколкото... На минималната работна заплата достатъчно е. Да, по този начин, изправяйки си пред тази ситуация, трябваше да измисля начин, по който да влезна в юридическата материя, тъй като, както всяка гилдия, ако не си наследствен, срещаш затруднения с старта. Така се откри възможност да започна първата си работа в голямо учреждение, УМБАЛ Свети Георги. Поех поста юрисконсулт, впоследствие главен юрисконсулт и ръководител на отдел. В момент, в който болницата беше в много голяма финансова криза, административно нещата откровенно не бяха подредени както трябва. Всъщност нищо не вървеше както трябва. И според моите колеги от това време, единствено упорството ми ме е задържало на това място, тъй като разбрах, че много са пробвали преди мен и не са се задържали повече от 2-3 дни. Така, в такава ситуация започнах първата си работа, огромно учреждение с огромни проблеми и трябваше да си уча в движение. Професионалният ви път продължава обаче и в други големи организации в следващите години. Опитът ви продължава в Медицинския университет. Мащабите, може би същите или дори по-големи? Всъщност, прав сте, аз не прекъснах да работя между Медицинския университет и най-голямата болница в Свети Георги, но има коренна разлика между двете работи. Изключвам хората, с които човек може да се срещне в университета и в болницата. Според мен, отчитайки сега от дистанцията на времето, голямата разлика е в това, че в УМБАЛ Свети Георги работата беше много на килограм, може би на моменти много еднотипна, но всъщност за кратък период ми даде възможност да натрупам огромен опит. Всъщност аз работих в сферата на обществените поръчки и това ми начало определи и досегашното ми кариерно развитие. Тоест вие сте експерт в тази област? Да, конкурентно право. В същевременно в университета, това прекрасно зелено място с изключителни хора, не говоря само за младите студенти, които придават и цвят и аромат на обкръжението, но и за целият цвят на академичната общност в Пловдив. Естествено и други университети разполагат с такива кадри, но Медицинския университет като такова уникално място всъщност усложни работата, защото не беше само много работа, ами беше и разнообразна работа, тъй като хората на науката в Медицинския университет винаги искат да направят нещо ново, винаги се стремят да са на най-високо ниво възможно и това усложнява пък моята работа, защото трябва да мисля нетипични и нестандартни процедури и договори, за да мога да удовлетворя конкретните им искания. Казахте конкурентно право. Аз също имам юридическо образование и нямам спомен в нашия образователен лист с дисциплини да имаше конкурентно право във вашия. Имаше ли въобще как се стигна до конкурентно право? Любопитно е, че пък не се учи в университета такъв дял. В честна истината се оказа, че в Пловдивския университет има открита такава специалност, която разглежда... Може би е по-наскоро вече. Разглежда част от конкурентното право, именно Закон за обществените поръчки. Всъщност това е доста широка материя. И тази материя е свързана с най-важното звено в държавата и в общината и в политическия живот, а именно харченето на публични средства. В комбинация с концесиите, които са под в друг дял на конкурентното право,
Всъщност ние успяваме целесъобразно да изразходваме публичния ресурс. Материята е много сложна и всъщност неразбирането й води до голяма част от проблемите, с които се срещаме, които някои назовават и корупция. Точно тук идва и следващия ми въпрос. И по двете теми за концесиите и за обществените поръчки няма добро отношение към тези изрази, към тези думи от, бих казал, българската общественост. Сякаш сме се нагледали само на негативен отзвук. Аз ли съм останал с такова впечатление или има някакво неразбиране на тези материи? Какво е вашето мнение? Значи, според мен... Или има злоупотреби? Злоупотреба имаме тогава, когато тя е доказана, имаме акт краен на съответния съд. Аз бих се ограничил в първата част от въпроса ви, а именно това, че упражняването на процедури, следствие на които се харчат пари, ако мога да се изразя по-образно, лъха на корупция, е защото крайният акт, който определя изпълнителя и точния размер на средствата, които ще похарчим, в повечето случаи не съответства на това, което виждаме, че получаваме. И затова се създава една несъразмерност, която подбужда хората да си мислят, че има нещо нередовно. Самите вие, като отидете на пазара и си купите домати, макар и малко по-скъпо струващи, когато ги консумирате, ще изпитате удоволствие от качествената стока и няма да си мислите повече за това, което сте похарчили. Но когато сте купили нещо скъпо и отваряйки опаковката видите нещо различно или нещо, което не отговаря изобщо на вашето виждане за този продукт, ще се сърдите. Обикновените хора точно на това казват корупция. Всъщност корупцията е понятие, което в България е много разтегливо. На миналата кампания за парламентарните избори чухме гръмки слова за това как ще се преборим с корупцията. Как справедливостта и равнопоставеността ще вземат връх. Говорихме за лоши и за добри. Аз от дете ги слушам тези неща, че така корупцията ще се изкорени. Но всъщност сменя темата. Не, то няма нужда да се сменя темата. Аз не мога да забравя думите на сегашния кмет, който има още малко дни от мандата си, когато той със същите лозунги на площада казваше, че ще направи пълна проверка и ако трябва да сезира за някакви неправомерни действия прокуратурата или съответните компетентни органи, няма изобщо да се замисли и ще докладва какво е направил неговия предшественик. Месец по-късно той каза на въпрос журналистически защо не е предприял действия в тази посока. Отговора на господин Здравко Димитров беше, защото който копае в тая градинка става клиент на прокуратурата. Аз не съм такъв човек. За коя градинка ставаше въпрос? Не знам коя градинка има. Хипотетична градинка, разбрах. Да. Добре, концесиите пак ли е същия проблем? Сякаш излиза, че всяко нещо, което се даде на концесия и след това то завършва някакъв неведом път, хайде така да го нарека по-нежно. Мисля, че повечето общественост е силно запозната с множество казуси, начало, ако щете, дори с панаира. Не искам да коментираме конкретиката, но защо концесията, която би трябвало да е едно качествено публично-частно партньорство, някакси у нас не се случва така нещата? Обществената поръчка е по-удобен вариант за харчене на публични средства. От концесия. По-удобен вариант за тези, които ги обявяват процедурите. По-неудобният вариант е концесията. Аз винаги съм твърдял в политическата си кариера, че концесиите трябва да бъдат преимуществено ползвани пред обществените поръчки, защото за разлика от
обществените поръчки, концесиите и резултата от тях зависят не само от условията на самата концесия, ами от конкретното усилие, което прави изпълнителя на концесията. Тъй като и финансовия резултат за него ще е по-голям и по-добър в случай, че той успее по-качествено да изпълни услугата или това обществено благо, което той упражнява. В концесиите в цяла Европа са широко използвани, когато става въпрос за големи публични вложения, за големи социални проекти и за значими социални услуги. В България се пишат концесиите все още, според мен, при лоши условия, провеждат се при неясни правила, няма достъпност на договорките между концесионера и концедента и за това в комбинация с другото, което казах в началото, че резултата, както искате му разбирайте, от една обществена поръчка е много по-бърз, отколкото една концесия, която по презумпция продължава много дълъг период. Има ли неразбиране на тези по-скоро юридически термини, концесии и обществени поръчки в обществото според вас? Според мен обществото не е длъжно да знае каква е разликата. Обществото вижда един резултат и тези, които управляват държавата или общината, трябва да постигнат такъв резултат, че на хората да им е безразлично дали е била проведена една обществена поръчка или е била възложена концесия. Мисля, че именно от качеството на изпълнение в община Пловдив, защото съм от тук и това е темата, която най-много ме интересува и като политик, и като гражданин, нещата не се изпълняват изцяло по законовите рамки. Това ли са част от причините и въобще тези факти, част ли са от причините да решите да се занимавате с политика? Защото на политическата сцена вие сте ново лице. Какво ви провокира? Лично мен в професионалната ми кариера винаги ме е провокирало това, че в България има закони, не лоши, има органи, които могат да упражняват закона, има много професионалисти, които могат да го прилагат както трябва, но нещо не се получава. Не се получава, защото в нишата на тълкуването и в писането, нормотворчеството, всъщност има празноти, които никой не иска да отстрани. Те създават трудност от една страна за професионалистите, а от друга страна създават това общо чувство за беззаконие и за това, че нямаме закони, което не е така.